И какво става, хора? Аз съм Crash Fishing. В днешното видео ще отваряме новите придобивки, примамки. И дам като цяло. Също така имаме и малко плувки, куки и само, че не знам къде са придобивките за това. Да, и ето ги. Нека да започваме с какво фанеме. Ето, тук има мухички за кланчета, кефали, както може да видим. Само да ги отворим една секунда. Да, ето ги. Ето е първата. Прекрасна. Ето имаме тук и една тройчица. Те е маничка. И другите са същите и още една тройчица. Нека да преминаваме към следващото нещо. Ето. Фанахме воблер на Осако. Такъв е точно. Ето. Ако искате и вие така придобивка, ето ви го сайта. Да. Чакайте да ви кажа цените. Всички тези, мисля, че са 6, 1, 2, 3, 4, 5. Да, 6 или 7. Не съм сигурен. Бяха по левче. Този воблер е 8 лева. Ето. И сега ще се върнем, когато го отворим. Ето го. Прекрасен воблер. Гладък. С прекрасните цветове. Около, то не пише колко грама, но около 3-4 грама е. С тройки куки, хубава лопатка, червени очи. И дам сега, нека да го приберем с магическата ни ръка. И ето, вече ги нямам, затворени са. И сега нека да отворим втората придобивка, която е жабка. Както може да видим, жабката е 5,5 см, Fishing Lure, HD. И да, нека се върнем като я отворим. Ето, отворихме я, отдолу с оранжева брадичка, бяла, тук някакво болче или какво от това. Държи куките. Много е мека, ето. Чакайте наобратно. Будат много куките с огромни куки, И, както може да видите, това не знам как точно се нарича. От ръката излиза. И става за... Забрах да ви кажа за какво става. Става за щуки, за много видове риби. Ето и тази примамка, това е за клен кефал, това е за... Става за бас, ето той си го е показал. Става за клен, кефал и... Да, направо ще се върнем, когато я затворим. Ето. Се бъркаме. Хоп. Фанахме. Какво е това? Това е... Не се сещам точно как се казва, но знам, че е комплект с плувка, лово, жилка и кукичка за перфектният ви телескоп. И няма какво да го гледаме. 2 грама плувка, ловото е по грам, ако не се лъжа, като го гледам. Кукичката къде? Ето я. И нямам какво толкова да ви покажа в това, затова дам. Ето го направя второто, същото. Да. Бъркаме. Хоп. Патица. Това е патица за, пак ви става за щука, за сом, за хищни големи риби. И ето си вижте пак тук описанието, ако искате да си закупите и вие такава примамка. Мейчина. Да, ще се върнем. Аз забравих да ви кажа. Това струва 8 лева, тази жабка. Това струва 4, това 4, това струва 8. И да, ще се върнем, когато отворя. Ето я. Тя е доста мекичка. Има бая големо. Сега не мога да сета точно това как се каже. Мислех, че е червена, тя е оранжева муцура. Да. Забравих да ви кажа, тя около
10 грама 15, бая тежичка. Да, казах ви за какво става. Ето ви тук описанието, ако искате да четете. И да, ще се върнем, когато приберем. Ето, затворихме. Сега продължаваме към следващото нещо, което е пак мишка. Тя не тежи много, тя е лекичка. Ето, хубава опашка, става за всякакъв вид риби почти. Ето я куката. Мека е. Даже това... Да. Даже мустаци има. И да, за нея няма какво да ви толкова да ви кажа, защото тя взима така, не се взима в кутишка. И да, нека преминаваме към следващото нещо. Следващото нещо са куки, единички с ушенце, както може да видите. Няма за какво да ви ги отварям. Директно ги оставяме тук. И пързем. Това е клатушка. Зелен, светло-зелен цвят. Отгоре черно, блещукав. Тя струва 4 лева. На усако, спун. Бая голяма кукичка, 3 грама. Да, нека се върнем като отворя. Ето я. Много е грапава. Лекичка, 3 грама. И тя става за клен, кефал и всякакъв друг вид риба. Сега да не ги изброя. И да направо да я затваряме и да отиваме към следващия продукт. Ето, скоро прибрахме я, оставяме си на местото. Следващото нещо, което вземе е конец с 8 възели, или как да ви го опиша точно. Ето, този го пише на марка Виолеце, 100 метра на 25, издържа до 25 кг. И да, няма смисъл да отваряме, ето вие я виждате. И да, това беше целият клип, ето приключихме вече. Имам още неща, които като се приберем ще ви направим нов клип, ще ви го покажем и ай!